да се отмени извънредната епидемична обстановка от 1 април. Това предвижда проект за промени в Закона за здравето, внесен от управляващата коалиция. С предлаганите промени Здравното министерство и РЗИ-тата ще могат, както до сега, да въвеждат противоепидемични ограничения за определен период от време на територията на цялата страна или за отделна област. Мерките ще бъдат от общ характер, като дезинфекция, дистанция, носене на маски и други. Но с отпадането на режима не се отменят изискванията за изолация и карантина в случай на заразяване или контакт. Промените би трябвало да се приемат преди края на месеца, тъй като действащата извънредна епидемична обстановка в страната е в сила до 31 март. Епидемичната обстановка замени действащото до 13 май 2020 година извънредно положение, когато мерките срещу разпространението на коронавируса бяха по-строги. В отделни етапи те включваха дори ограничения в придвижването между областните градове. От тогава, с решение на правителството, обстановката постоянно се удължаваше. Освен здравните мерки с извънредната епидемична обстановка са свързани и компенсациите за бизнеса, както и социални облекчения, които ще продължат да действат за определен период и след отмяната им.